Аз съм Калин Бельов и се намирам на къмпинг градина с семейството си на почивка. Ето е Карина и Диана са тук. Но репетирам за идващия концерт по-малко от седмица с Русенска филхармония. Този концерт се случва в Русе, в Канев център на 30 юни от 19 часа, когато откриваме всъщност летния сезон с една латино-симфонична фиеста. Това е колаборация между нашата латино-банда Тумбаито и Русенска опера в лицето на Русенска филхармония под диригентството на млади и талантлив Димитър Косев. Ще преплетем класика, симфонична музика с енергията на латино-ритмите и музика. Ще ни правят компания и латино-танцорите от Салса клуб Фламинго. Това е русенски Салса клуб. Така че заповядайте в Канев център на 30 юни. Карина, ще посидиш и ти малко на перкуси. Очакваме ви там 30 юни, 19 часа в Канев център. Идваме!